Стоян, е доста интересен матч. Нанесахте първо поражение на победа, а ти направи много, така, много сериозни спасявания. Как успяхте да изгубите победата? Еми, късмет, просто момчета ме целиха. Аз не съм вратар, нямаше кой да пази, нашия вратар го нямаше днеска и заложиха на мене и явно изгрешиха. Безспорно е така, а като цяло в самата среща, като игрово поведение? Ми стана хубав матч. Победа са добър отбор, само футболисти са, както и нашия отбор. Нямаше някакви здрави влизания, всичко беше нормално. Ние вече играем за здраве, ние играем за да си правим удоволствието. Получи се, надявам се, и те са доволни, ние сме доволни. Не е важен резултат. Важното е, че няма контузии, ние сме живи и здрави всичките. Следващия мач, къде ще играеш? Смисъл тук на... Тези блестящи появи. Е, ако се той вратаря, ще... предполагам, че няма да съм вратар, ама ако няма, ще заставим, няма начин какво да правим.